Здравейте отново. Ако искате фаровете ви, ако са автоматични, разбира се, да се включват малко по-късно с идването на нощта, а не в момента, в който започне да се свечерява, или пък не искате да се включват, когато влезете в гъста сянка през лятото, начинът, по който може да намалите чувствителността на сензора, е следния. Влизате в менюто Setup, както аз бях влязал сега. Отивате на втора страница, оттам на Vehicle, оттам на Vehicle Customization и ето го въпросната настройка Light Settings. Моите вече са направени на -2, т.е. аз когато вляза в гъста сянка или пък вместо да ме се включат, примерно да кажем, вместо в 4,5, фаровете ми ще се включат в 5. Ако искате пак по-бързо да се включват фаровете ви и по-рано, настройката е +2.